Мирела Демирева завърши на четвърто място на световното първенство по лека атлетика в Рим. Победителка в дисциплината стана Ярослава Магучих от Украина. Четвърта позиция за и Александра Начева в тройния скок, а Габриела Петрова се нареди шеста. Тя заедно с Божидар Сара Боюков бяха повикани на допинг тестове след състезанията в техните дисциплини. Тихомир Иванов ще участва в утрешния финал на скок височина след успешно преодоляване на квалификациите.